Добър вечер! Този път няма да свиря на китара, а ще ви разкажа една история. Хората, които организираха това нещо, ме помолиха да застана пред вас и да си поприказваме малко за това, що е то демокрация, що е то протест и що е то граждани. Тие неща ги преподавам. Демокрацията е сложно нещо като конструкция, но е много просто като гъба, като философия. Демокрацията, и я виждам от тук, демокрацията, това са гражданите, събрани се заедно в сърцето на града, за да обсъждат своето по-добро бъдеще. Това е демокрацията, аз си виждам от сцената. Огледайте се, ще видите, това е то. Това е не само демокрацията. Гражданите са прави се в сърцето на града да обсъждат своето общо бъдеще. Това е и властта. Освен демокрация, тук виждаме властта. Как така властта отива на други места? Много лесно. Гражданите не могат да се събират всеки ден да обсъждат общите работи и с това да си ги разпределят кой да ги свърши. Те предават част от своята власт на едни хора, които да вършат нещата, които трябва да бъдат свършени за нашето общо по-добро бъдеще. Такива хора формират парламент, формират правителство и една камара други неща. Само че гражданите са дали властта на тези хора за малко и не цялата. Когато тези хора не вършат онова, заради което гражданите са дали своята власт, парче от своята власт на тях, какво правят гражданите? Взимат си властта обратно, тя си е тяхна. Като казвам, че демокрацията е тук, властта е тук, политиката е тук, а всички се сещате какъв е контрастът. Контрастът са онези хора, които се затвориха в партийния си дом. Партийния им дом е проектиран като крепост, непристъпна за гражданите. Те с огромно удоволствие се върнаха в партийния си дом. И първото нещо, което направиха в тази крепост, проектирана така, че да противостои на гражданите, да не ги допуска, първото нещо, което направиха в тази крепост, какво беше? Еми, затвориха се. Не пускат граждани, не пускат неправителствени организации, не пускат журналисти дори, които да задават въпроси от името на гражданите. Тези хора, които не са нито демокрацията, нито властта, нито дори политиката, демокрацията, властта и политиката са тук. Тези хора в момента, в който се затвориха, си въобразиха, че са средновековни барони, които се държат сами на власт и не зависят от нас, които те тълкуват като крепостни сели или като овце, които трябва да бъдат подкарвани в кошарата. Това имаше предвид Кристиан Таков, великият теоретик на българската демокрация, когато казваше: ма чакайте бе хора, ние сме се събрали да обсъждаме какво да правим заедно за напред. Какво е това деление наляво или надясно? Той казваше така: дясното има проблем с социализма.
лявото има проблем с капитализма. Ние в България в момента имаме проблем с феодализма, с тези барони, които решиха, че ние сме им крепостни. Ще водим разговора за това кой колко е лев и 10, когато решим въпроса с феодализма. Срамота е да се живее в феодализъм в 21 век. Срамота! Да ви кажа нещо за организаторите. За разлика от крепостните селени, гражданите могат всичко, защото са свободни. Това нещо, което виждате тук, се организира. Много хора помагаха му в делото, са двама човека, редови български граждани, с които аз се запознах тук, когато имаше барикади и когато отгоре слизаха едни камионетки пълни с жандармерия и беше 2 часа сутринта. Това бяха гражданите, събрали се тук, очакващи всеки момент жандармерията да пробие барикадите и да ги побелее. Тук се запознах с тях. Обикновени български граждани, вижте какво направиха, погледнете го. За 10 дни всеки от нас може. Гражданина е свободно същество, всеки от нас може да направи всичко, което реши. Камо ли когато се събере с други граждани. Предстоят любими мои групи, включително от човек, когото познавам от 85-та година, казва се Васил Георгиев, известен като Васко Кръпката. С него сме заедно от читалище Иван Вазов, Хаджи Димитър, 80-та година беше такова. И други чудесни групи ще има. Така че призовавам и да сте тук, ще има и чудесни още хора, които ще говорят за общото ни бъдеще. Искам да ви кажа следното, с което ще завърша. Има периоди в българската история, съвременното, когато граждани предимно обитават големи градове и предимно София. В момента това не е така. Откак почнаха протестите, аз обиколих България два пъти. Две обиколки. В този протест, това движение всенародно се подкрепи от всякъде. Села, малки градчета, средни градове, от всякъде. Те не са тук, те лесно, но те подкрепят въстанието срещу феодализма и бандитизма, който ни беше наложен последните 10 години. Този път народът е с нас. Този път никой не е изолиран. Този път всички сме заедно. И този път познайте кой ще победи. И познайте кой ще бъде победеният. Мутри вън!